Беновска пита. Беновска отново ще пита. Кой на какво основание искано и може ли да управлява България политиката глупако? Костадинов политик. Не мога вече да живея. Отговаря Костадин Костадинов, лидер на Възраждане. Беновска пита. 27 януари 2024 година. Дали да питам? Но ще питам. Костадин Костадинов, лидера на Възраждане. Здравейте. Здравейте. Костадин Костадинов, щастлив ли сте? Нямам особено основание да бъда щастлив заради това, което се случва в държавата. Просто България продължава да бъде брутално убивана. Не казвам умира, защото това е естествен процес, а продължава да бъде убивана. Срещу нашия народ и срещу нашата държава се извършва престъпление. Вчера се извърши поредното подобно престъпление с заклеването на двамата така наречени конституционни съдии. С което на практика вчера българският конституционен съд беше унищожен, нямаме вече конституционен съд, правовия ред също беше унищожен, нямаме вече и конституция, тя беше поругана от конституционалистите, така наречените доморасли конституционалисти в Народното събрание от ППДБ, ДПС и ГЕРБ, а сега предстои да бъде поругана и от ППДБ, ДПС и ГЕРБ в Конституционния съд, защото на практика Конституционния съд показва, че е абсолютно и тотално контролиран от тези три партии. Вие с извинение, нима харесвате състава на този Конституционен съд, че отделяте Белазелков или както се казва този и Десислава Атанасова специално? Конституционният съд все пак е давал през последните няколко години примери за наистина много добри решения. И това не е веднъж, не е два пъти, не е три пъти. Mm-hmm. Конституционният съд се е позволявал да взема решения по изключително сериозни въпроси, които са били предмет на международна политика и международен политически натиск. Последният случай, такъв, който мога да кажа, най-крупният е с решението на казуса Истанбулска конвенция в България. Помните, че Конституционният съд каза, че тя не отговаря на Конституцията. Внимание! Кой беше председател? Не помня кой беше Борис председател. Велчев. Борис Велчев, така. Един от най-достойните български юристи. И Христо Данов, помните ли го като председател на Конституционния съд? Също. Знам, че е бил. Сега да го помня, аз не съм работил с него. Но въпросът е, че как пада нивото не пада надолу. Нивото се сгромолясва, госпожо Беновска. Има разлика. Нивото не пада. Това не е постепенен процес. Това беше сгромолясване вчера, което се случи. Двама души, от които единият, Десислава Атанасова, ясно заяви, че тя няма никакъв проблем да заседава по дела, които касаят нейни решения. Сега нека да го кажем следното нещо. Ние пуснахме жалба срещу избора на конституционните съдии в парламента. Това беше миналата седмица. Тази наша жалба или искане, както трябва да е по-коректно назоваемо, това наше искане ще бъде разглеждано от Конституционния съд, в който участва и Десислава Атанасова. Тоест, тя сама ще се произнесе дали нейният избор е законен. Според вас, какво ще бъде нейното мнение? Ще каже, че е незаконен нейният избор. Това е класически конфликт на интереси. Също нещо въжи и до някаква степен за Белазелков. Вие взехте, че ме очудихте. Колко конфликт на интереси има в Народното събрание при гласуване на закони? Има хиляди такива през последните години. Въпросът е в друго. Конституционният съд доскоро седеше на някакъв тип юридически олимп, така да го кажем. Имаше все пак ореолът на последната незавладяна от мафията и от посолствата в България институция. Имаше такъв ореол. И вие току-що го дадахте този пример с всъщност и двамата дадохме този пример, аз посочвайки Истанбулската конвенция, вие споменавайки името на Борис Велчев. Да. Така, очевидно е, че имаше хора, които можеха да вземат решения независимо от политическата конюнктура и независимо от желанието на този или онзи посланник. Вече няма такова нещо. И когато Конституционният съд, който е последната преграда пред рухването на правовия ред в държавата, бъде унищожен, а той вчера беше унищожен, пороган, заклан, както искате го наречете, на практика ние вече нямаме от тук насетне опора и вяра в правосъдието. Няма правосъдие в България. Няма закони. Този режим, защото нас ни управлява режим, дивашки, античовешки, антибългарски режим,
Той няма да се спре пред нищо. Неговата цел е да ни изтреби като народ и като държава. А имаме ли конституция? Не, нямаме конституция вече. Вие тази много добре знаете, че с последните поправки в конституцията беше дадена възможност на двойни граждани да стават министри и депутати. Най-малкото. Това е най-малко. Не, напротив, това е най-многото. Ще ви кажа много, защо. Много е, да. Това вече поставя под въпрос българския характер на българската държава. С тази поправка, която беше извършена, България вече не е нито българска, нито държава. Тя е територия, в която всеки един човек, който се е купил гражданство, защото истината е, че се купува гражданство, ще може да стане български депутат, български министър и министър-председател. Впрочем, ще ви кажа още нещо. Има страшен скандал, ето това е една новина сега, която ще ви съобщя. Има страшен скандал в момента, който, разбира се, българското правителство се опитва да потули. Хиляди, ние знаем за над 5000, но хиляди са, може и повече да са, случаите, в които българи, порождени, но живеещи в други държави не по своя воля, българи от Македония, българи от западните покрайни Сърбия, българи от Албания, българи от Косово, българи от Украина, българи от Молдова и така нататък и така нататък, получават отказ за придобиване на гражданство. Що? Защото така е решило правителството. Отказ, госпожо Беновска, отказ, не им се дава гражданство. Това, че са българи, няма никакво значение. Същевременно обаче, близо 5000 са случаите, в които има разрешена процедура за придобиване на българско гражданство от турци в Турция, нямащи нищо общо с България. В най-добрия случай някои от тях имат далечна връзка по линия на това, че техен дядо или прадядо е бил жител на България и селил се доброволно и доброволно се отказал от своето българско гражданство. Преди да кажем 50, 60, 100 години. Това знаете ли какво означава? Това означава смърт на България. Убийство на България. Това означава. Какво означава, че над нашето подменят народа небе... И не само това. Подменят народа ни не само с Турция от Турция, но подменят и започват подмяната на българския народ с емигранти. И знаете много добре, че този процес вече тръгна. Вчера излезе информация, че ние от тази година, не от другата, от тази година ще започнем да участваме в преразпределението на мигрантите, справедливото преразпределение на мигрантите на територията на Европейския съюз, където ще бъдат разпределени 30 000. Звучи малко 30 000 за всички държави, ама то така се почва. Тази година 30 000, от които България примерно ще отидат между 500 и 1500. Другата година ще станат 3-4-5 хиляди и това е само тези, които ще ни ги дадат да ги гледаме тук. Да не забравяме, че се подготвя. Които тя вие... въобще не ги броим. Тя въобще не ги броим. Много добре, 4 хиляди. Те са 10 хиляди. Помня от седмица, показахме каква е границата точно на България, така. Как се охранява и подготвят се промени в законодателството, с които да се дадат абсолютно същите права на нелегалните емигранти в България, каквито имат и българските граждани. Включително децата им да почнат да ходят на училище, да получават абсолютно същите права, които ми ние. Не случайно излезе и тази много интересна статия преди една седмица в Свободна Европа, рупора на Американското посолство. Някои го наричат медиа. Не, това не е медиа, това е официоз. Това е радиоточката на Американското посолство. В която статия се твърди, че стихотворението «Аз съм българче» представлява много сериозен проблем, защото за децата, цитирам, това е цитат, за децата на близо 100 000 емигранти в България няма да е подходящо. Няма да е подходящо, защото то щяло да им пречи в интеграцията и по-нататък се казва, че трябва ние да се учим от тях, а не те да се учат от нас. Колеги, под ръка имаме тази позиция от миналия път, от миналия коментар. Може ли да я намерите, да я пуснем, да напомним, защото това наистина е безобразен скандал. Най-интересното е, че съществата от ППДБ след това се буквално убиха да повтарят как това било фалшива новина. Как никой нямал да забранява «Аз съм българче». Вътре в статията не пише, че трябва да се забрани. Вътре в статията пише, че тя пречи. Е, като пречи нещо, какво правиш с него? Нали го махаш? Естествено, това се иска. То не е написано, но и това ще стане. Но по-притеснителното е друго нещо, което покрай скандала с стихотворението беше пропуснато. Говори се за 100 000 емигранти в България. Това само аз го видях. Само ние от Възраждане го видяхме. Говори се за 100 000 емигранти. Може би тази авторка, която така в своя американски план, нали, да се намаже на своите началници, е изпуснала тази информация. Подготвят ни буквално за унищожение, за подмяна на български народ. България се превръща в една дупка, демографска дупка, в центъра на Балканския полуостров. Геополитиката не търпи вакуум. Там, където има празно пространство, то бързо се населява. И ние рискуваме да се превърнем в едно
сметище на периферията на Европа и на Азия едновременно. Тоест да се превърнем не в периферия на Европа, а в периферия и на Азия, защото от другата страна на капитана Древо почва Азия. В един момент ще се окаже така, че тук Турция ще изхвърля образно казано своя емигрантски буклук, образно казано, а от другата страна пък Европа ще складира тук своят емигрантски буклук и България в един момент ще се превърне в едно място, в което ние българите ще бъдем екзотика. И това няма да стане след година-две, това ще стане след 7-8 години. В много-много скорошно и обозримо бъдеще. Единствената преграда пред това е Възраждане. И не само ние, разбира се, нашите съюзници, които имаме в Европейския съюз, заедно с тях, смятаме, че можем да се справим и да не допуснем осъществяването на тези планове. Затова изборите, които идват сега на 9 юни, са изключително важни. Естествено, както забелязвате, почти никой не говори за тях, освен нас, но те са много важни, защото всъщност на тези избори ние имаме шанс да накажем управляващите престъпници. И никой няма да ни е виновен, ако българите не излязат да гласуват и не подкрепят Възраждане, единствената сила, която може да спре този план за унищожение на държавата. Никой няма да ни е виновен, ако България изчезне, освен тези, които не отидат да гласуват. Вие ли би да виждате някакъв устрем у хората, да виждате някаква заинтересованост у хората, да виждате някаква... А, знаете ли, ще ви предложа една гледна точка. Толкова много информация тече, толкова много, как да кажа, се сменят за секунди. Намерихте ли го? Аз сега ще го пуснем. Че хората се объркват. Искам да пуснем за Аз съм българ, че кратко е. 12 януари 23-та, Бачорски, знаете ли, че Свободна Европа иска забраната на Вазовото Аз съм българче? Интеграцията не може да се осъществи без нагласа за приемане на другия, а това е трудно в страна, която приема като чужди дори собствените си етнически малцинства. За да е възможна интеграцията, много сфери трябва да се променят, включително образователната система, защото тя е скроена единствено по мярата на етническите българи. Няма как децата на 100 000 имигранти да се почувстват пълноценна част от българското общество, ако са длъжни да учат Аз съм българче, без на образователната система да их хрумва, че и те биха могли да научат българските деца на нещо и да обогатят живота им. Извинявайте много, но вие като родител ще дадете ли съгласието си? Може да звучи дискриминационно, вземете го както искате, аз няма да дам. Някакви други националности, нации и такова да ми обогатяват образователната система, детето, без това въобще да е, как да кажа, тествено на национално, морално, вижте, естетическо, да не научно и всяко ниво. Естествено, че не. Мога да ви кажа следното обаче. Нека да не забравяме, че тази радиоточка е американска. Тоест, би трябвало след като американците свободна Европа. Би трябвало след като американците искат това от нас, да са дали същия пример и в Съединените щати. В Съединените щати... С мексиканската култура? Не. Напротив, не само. С индианската, която е местната култура. Местното население. Тоест, местното население. Защото днешните американци са емигранти. Те са завзели тази земя и са осъществили чудовищен геноцид над местното население. Аз съм разглеждал специално по тази тема американски учебници, за да видя как и по какъв начин е отразена местната култура. На местното, не на емигрантите. Нали? Плюс това, защо казваме емигранти за мексиканците? Мексиканците не са емигранти в Съединените щати. Защото много често се забравя, че всъщност една трета от територията на Съединените щати е бивша мексиканска територия, която винаги е била населена с мексиканци и на която американците са пришълци. Да. Реално погледнато там мексиканците са на своя земя. И точно поради тази причина е малко абсурдно да говорим за емигранти. Това е все едно да говорим за това, че примерно да кажем българите в... българите, да кажем, в Тракия, нали, са емигранти. Ами не са, това е наша земя. Добре, но преди малко да говорихме за Конституционния съд, връщам ви обратно, похвалайки го. В някакъв аспект имате право да похвалите персонално някой от момента присъстващите там. Но какво стане с вашето... Колко време мина? Една година ли? Да. Една година ли мина, откакто вие жалихте отказа за референдум за български лев? Така? 7 месеца минаха и очакваме всеки момент решение. Ние имаме, между другото, информация, че решението вече е взето. На практика трябва само да се узакони с гласовете, разбира се, и на новите народни, т.е. на новите конституционни съди. Народното събрание ще гласува в Лизерното в Еврозоната.
Демек, вижте сега. Това, което Конституционният съд ще направи, съд да, е да, не, да е решил. Не, не, Конституционният съд ще вземе решение. Това решение ще бъде според мен пуснато февруари месец. Решението, разбира се, в посока погазване на Конституцията. Аз ви казах вече, ние нямаме Конституционен съд. За мен тези хора, които са вътре, са престъпници. Те ще извършат престъпление срещу българската Конституция и ние от Възраждане, нека да бъда разбран максимално добре, ще направим всичко необходимо един ден тези хора да получат наказания за своето престъпление. Крупно престъпление. Тези хора, които ще гласуват срещу провеждането на референдума, трябва да бъдат съдени и да лежат в затвора. И повярвайте ми, ще направя всичко по силите си, за да какво платят за своето престъпление. Какво ще направите, ако Народното събрание гласува влизането в еврозоната, т.е. тя го е гласувала почти? Не, там е работата, че това нещо не зависи от Народното събрание. Това нещо зависи от Европейската централна банка. Греша. Така. Какво ще направите? И точно поради тази причина, това, което в момента ни казват нашите така наречени партньори от Европейския съюз, е, че България не е готова за еврозоната. Те не ни искат. Плюс това, ние многократно сме казвали и това, което ще започнем да правим буквално още в следващите няколко седмици, е огромна ограмотителна кампания, която ние ще се ангажираме да стигне до всеки един човек в България. С милиони брошурки, листовки и плакати из цяла България. Да, ние от Възраждане. Няма защото... да бъдеш. Моля? Умния ще впрегна, знаете ли да колко милиона имат? Колко? Айде. Да, обаче, вижте, те ще се... Айде, добре, ще си говорим пак след 2 месеца. 2 месеца. А след това ще си говорим след още 2 месеца. Защото ще тази кампания ще върви до 9 юни. Ще ни всичките медии, които са им подшетни, подвластни. Слава Богу, не всички българи, слава Богу, не всички българи гледат медиите. Не знам дали знаете, но близо 50% от нашия народ не гледа медии. Точно заради това, което вие казахте, че този равнопосочен поток от информация ги обърква. Обърква, да. И обърква. Те се превръщат в едни медийни мигранти, които не искат да имат нищо общо с телевизии, телевизори, радиа, вестници и така нататък. Така, вестниците не случайно умряха. Аз съм очудена, например, каква е гледаност в YouTube канала ли? Еми, аз не очаквах. Голяма е. Знаете ли защо? Защото дава альтернативна, обективна гледна точка на случващото се. А не говоря едно и също. Да, обаче... Както беше на времето, по времето на комунизма, когато имаше работническо дело, още 2-3 официоза, имаше българска телевизия, да, телевизия с две програми и едно радио. Да. И хората тогава се опитваха да чуят информация от всякъде и заради това слуховете бяха толкова всесилни, защото бяха по-склонни да вярват на слухове, отколкото на добре, това, но, което им говори телевизора. Добре, но вие сте интелигентен човек. Момента не сте довърша, доктор на науките. Точно по тази дори причина, не съм доктор на науките, само доктор. Това, което всъщност ние ще направим, защото има разлика. Това, което ние ще направим е следното. Ние ще стигнем до всеки един българин, във всяко едно село. Хората, които не гледат телевизия, хората, които не четат вестници, хората, които не слушат радио, хората, които не гледат през телефона си, дори и вашия YouTube канал. Тези хора, които им се повръща от медиите, защото до гуша ме дошло от тях. Ще стигнем по стария, старомоден начин, защото нямаме друг избор. От човек на човек и ще раздаваме от ръка на ръка листовки, ще го правя аз лично включително. Искам да ви следваме, защото и няма да ви друг съдействаме. Начин. Добре сте дошла в борбата. Няма друг начин, госпожо Беновска. Когато планината ни идва при Мохамед, Мохамед отива при планината. Когато нашият народ, както ваше, вие казахте, когато казахте и сте много права, няма устрем в нашия народ, аз го виждам. Мен това не ме обезсърчава, напротив, мотивираме. Защото ние не можем да очакваме от народа да е Левски, Ботев и Караджата събрано в едно. В народа има и герои, в народа има и престъпници, в народа има една голяма маса, която е аморфна и се лашка между двата полюса. На доброто и на злото, образно казано. И от нас зависи, само да довърша, и от нас зависи, ако ние претендираме, че сме доброто, и искаме доброто за България, за българския национален интерес, от нас зависи да накараме тази аморфна маса да започне да ни вярва. Не знам как стане това, ето ще ви кажа един на разговор. Не знам, аз ви казвам не как. Не съм питала дали мога да го цитирам, но той не е таен. Васил Велев, председател на ИКБ, един от най-големите работодатели, така с влияние, работни места и т.н. Той постави въпроса, че щом не ни приемат в Шенген, щом Австрия пръчката, да бойкотираме австрийския бизнес. Да, чул го преди малко, вие го пуснахте да тук. И даже го каза, адски готино беше това, че то и от априлското въстание, не са взели всички, да, но така са се възползвали от резултата. 10 000 са въстане. Разбирате, другото, и ме пита, защо ли се вълнуват от Шенген? Между другото... Викам, не ги интересува, те искат да се наядат с ефтини колбаси, да се напият с хормонална бира и да отидат у Гърция. Кои те? Това е нашия народ в крайна сметка. Ние не маса можем, народ, не можем кой, да се сърдим кой, на народа. 35 години той е докаран до оскотяване.
Какво можем да направим, освен да... Вие сте добарен да изкотяване. Защото в народа има всякакви хора, пак казвам. Вие сте буден. Аз съм възпитаван така, родителите ми така са ме възпитавани. Да. И съответно, пак казвам, не можем да съдим, аз не мога да съдя за себе си, смисъл, не мога да съдя за останалите по себе си, както и вие, както и който и да било. И не можем да очакваме другите да бъдат като нас. Както и другите не могат да очакваме, аз да съм като тях. Това е хубавото на народа. И тук вече е голямата борба, добре, за която ви казвам. Да... Борбата между доброто и злото в политиката как и в обществото. Как да помогнем на хората с извинение? Не искам... Личен пример, отивайки при тях, не говорих и убеждаме. Не, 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 искам да кажа. Не. По-глобално. Ето, например, аз преди добре сте ви казах, това е наша стара, стара тема. Къде ни е националната доктрина, бе, господин Костадинов? Е, нямаме национална доктрина, защото нямаме нация, бе, госпожо Турция, Беновска. Турция, от кога има национална доктрина, бе? Ма, госпожо Беновска, ние говорим с вас, че нямаме... Малата тюрк я въвежда с Светската република. Коя година? 1924-та. 23-та всъщност. Миналата година отбелязах 100 години, да. Какво гласи тя? Кратко от начало, пак ще повторя, хиляда пъти, умирам да го повтарям. Мир у нас, мир по света. Света. Точно така, да. Къде ни е националната доктрина? Нали знаете, между как другото, да много знаят? Интересно това, много това, интересно това сега, което ще ви кажа. Къде върви България? Извинявайте, нямаме... България върви към погибел, защото натам е карана. Ние сме овца карана за колене. Разбирате ли? Това е нашата държава в момента. Главата ни е на дръвника, образно казано, даже вече брадвата е замахнала. От нас зависи дали ние ще успеем да пробудим народа. И нашата кампания точно така ще се казва. Точно така ще се казва. Събуди се, България. Събуди се, България. Вижте, аз искам да ви дам обаче един много интересен пример, защото при вас имаме време. Като казахте за националните доктрини. И интересно е, че България никога не е имала своя национална доктрина, поне не е формулирана. Но парадоксът е... Плевнелиев не, имаше... Не, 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 не. Моля, нека да не обиждаме... Нека да не... Action Plan 2020. Нека да не... Да не принизяваме разговора. Да, добре. Кой беше Плевнелиев? Съгласна. Само това мога да кажа. Не, не, не ме интересува. Така. Този, който влуши нашето отношение с Русия. Другари, съпруга на Десибан. Другари, руски е агент, да. Костадинов. Сега, сега глупо си говорите, вие, ама както да е. Да кажа друго. Всичко е така объртълено, бе. Интересното е, че ние нямаме национална доктрина, но нека да кажа все пак за нашите зрители и слушатели, че всъщност на съседните държави националните доктрини са писани от българи. Кемал Ататюрк е българин по произход. А казах български възпитаник. Да, не, не български възпитаник. Той е българин по произход. Не, да, няма спорно. Български грък или там. Няма баща, спорно. Му, той майка. Е говорил български по-добре от турски. Турски го научава, когато отива в училище. Той самия, когато е бил тук в България военен аташе, е казвал, че е потомък на еничери, т.е. хора, които не са турци, а да, са били турцизирани. Потърче. Той самия казва, че най-добрите му приятели са били българчетата в съседните къщи в махалата, в която е живел в Солун. Той самия казва и признава, че най-голямата му любов е българка, която е дъщерята на генерал първият български генерал Данил Николаев и така нататък, и така нататък, Димитрина. Но както е, той е автор на тази национална доктрина. Човекът, който направи Велика Сърбия, и е, на практика авторът на модерната югославска държава, авторът на идеята за югославизма и югославистската доктрина е Никола Пашов, известен в сръбската история като Никола Пашич, и заради това, че всички се знали, че е българин, неговото прозвище е било Бугър Пашич, българина Пашич. Авторът на гръцкият химн и на гръцката модерна национална идея се казва Евгениус Вулгарис. И той е с български происход. Тия работи децата ви знаят ли? Моите деца ги знаят. И да ви кажа точно поради тази причина, за да не ги знаят само моите деца, написах един учебник по родинознание, който излезе през 2016 година, защото не исках децата ми да учат историята в училище, която всъщност принизява българските постижения, българската култура през годините. Направих го тогава с идеята да мога да дам същото знание, което дам на децата си и на другите деца. Добре. От 2016 година до сега минаха 8 години. Ние вече сме трета година в парламента и още не можем да се преборим да направим така, че българските учебници да бъдат направени такива, каквито бяха за нас, нашите родители, нашите баби и дядовци. Спрете. Нямам намерение. Концентрирайте се. Да, искам да питам. Как можем, без да усетяваме хората от информираност, някак да канализираме информацията, за да не се объркват тези хора, дори при добро желание да разберат какво се случва,
те се объркват. При нас от Възраждане... От Народното събрание се леят какви ли не бълвочи, така, не извините. Не, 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 без извинения, така е факт. По телевизорите се леят два пъти по-големи бълвочи. Това е целта. По сайтовете се пишат какви ли нещо, роти, кой какво. И накрая излиза, че най-важното е колко го убил или ще убие. Най-всъщност така голямото постижение на американската пропаганда последните 35 години е, че успя да отврати българите от собствената държава и ги превърна във вътрешни емигранти. Какво са над вашия закон за чуждите агенти? Беше обсъждан в крайна сметка, не можаха да избягат. Да, обаче не успяхме да стигнем до гласуване, но ще го внесем пак следващия месец, т.е. вече буквално след две седмици. Въпросът е, че няма да бъде гласуван. Това е ясно. Как очаквате чужите агенти да гласуват закон срещу самите себе си? Ами по същата причина, по която не очакваме Десислава Атанасова да вземе решение против самата себе си или Белазелков. Ама как? Държавата ни облече. Любимецът ми Виктор Орбан в Унгария забрани да се финансират. Любимецът ви Виктор Орбан става да министър-председател на 33 години, госпожо Беновска, да не забравяме това нещо. Той е 4 мандата или 5 ти. Да, обаче той стана, да не забравяме, министър-председател, когато беше в крайно либералното крило и беше, така да се каже, едно от галените чеда на Сорос. След което смени, така да се каже, посоката и ориентацията и в резултат на това извърши един своеобразен вътрешен преврат, идеологически преврат. От който, разбира се, Унгария спечели страшно много. Той съхрани националното самосъзнание. Но Виктор Орбан, тръгна от върха. Той беше катапултиран на върха. Разбирате ли? Докато при нас, ние от Възраждане, вече близо 10 години, сега на Видов ден тази година, на 15 юни, стана точно 10 години, откакто създадохме Възраждане в Плиска, ние вървим не от нулата, ние вървим от под нулата. И всичко е стоварено срещу нас. И затова вие казахте как хората да се ориентират в такава разнопосочна информация. Много просто, нашата информация никога не е била разнопосочна. Тя винаги е била изключително последователна. И аз винаги съм казвал, че ако някой иска да разбере какво се случва точно в политиката в България, трябва да гледа две неща. Първо, какво говорим ние, и второ, какво говорят другите за нас. Когато другите казват нещо лошо за нас, да се знае, че това е хубаво. Ама превалира като количеството, другите превалира количеството наделява над качеството, да. Все още. Обаче, нека да ви припомня. То се и заплаща, господин Костадинов, години. Да, така е, факт. Имат така много пари. Но вижте, те имат пари, ние имаме душа. Те имат инструкции, ние имаме кауза. Ние имаме мъжество и кураж, те нямат нищо. Нищо. Така че победата е наша. Преди 3 години ние бяхме с 1%. Сега, доколкото поне гледах последните проучвания, които бяха преди месец, защото скоро не е имало, сме някъде към 16%. Това ни дават. За 3 години 16 пъти увеличение. И нямаме намерение да спираме до тук. Това обаче става при една изключително неприятелска медийна среда, да не кажа директно вражеска, която непрекъснато ни залива с, как да кажа, непрекъснато ни залива клеветнически лоши новини за нас. И приеди съвременни изобретения, наречени сглобки. Да, това е само част от проблема, защото той е всъщност върха на... Някой полуспечелил изборите, друг полуспечелил изборите, трети полуспечелил изборите, вие сте по резултат... Ние сме трета сега. Трети. Да, и най-голяма политическа партия. Така. Обаче са се съешили с извинения за глагола, който употребявам. Българите знаят какво значи и вие знаете. Хубава българска дума. Да, първия ГЕРБ, втория ППДБ и четвъртия ДПС. ДПС. И така наречената сглобка потапя вашия резултат. В крайна сметка, глас народен, глас Божи. Когато българските избиратели 60% от тях не отидат да гласуват, а от другите 40% две трети гласуват за представителите на ППДБ, ДПС и ГЕРБ, не можем да се учудваме и да се изненадваме на резултата. Затова нашата основна кампания ще бъде насочена към това да излязат хората да гласуват. Къде ви е знамето? Знамето ли? Да. Ето тук ми е знамето, аз си го нося със себе си, всеки ден, постоянно. А ще го ползвате ли като ходите на тия обиколки? Непрекъснато. Ще веете ли знамето? Нали се шегувам? Вижте, не ние се шегувам, веем знамето да... всеки ден. Не е нужно да ходиш със знамето да го вееш, буквалния смисъл на думата. Знамето е да казваш това, което мислиш, да правиш това, което казваш. Знамето е да си държиш на думата, знамето е да държиш винаги на българския национален интерес. Знаете ли, защо ви карам да дойдете със знаме в ръка? Нали знаете, България, това е исторически факт, който се гордеем.
Искате ли ви поканя на 3 март? Елате на Шипка. Български нямаме. Знамена. Каня ви на 3 март. Елате на Шипка. Ние нали призовахме 100 хиляди... Няма да го затворя. Тай да видим кой ще ни попречи да стигнем до него. Добре. Ние призоваваме тази година да съберем наистина много хора, защото на Шипка винаги се събират десетки хиляди. Дали ще са 20, 30 или 50 хиляди, наистина са десетки хиляди. Аз каня всички. Каня и вас. И то всъщност какво значи аз каня? Аз не съм домакин. Аз ще отида. Ако искате, елате заедно с мен. Добре, благодаря за този разговор. Ще видим дали някой ще плени знамето на Възраждане. Беновска пита.